Здравейте, привет от мен! Аз съм Ирена Релевска-Бартън. Добре дошли на страницата на Българската асоциация за развитие на енергийната психология. Аз съм преподавател по ТЕС, техники за емоционална свобода и пренареждане на матрицата. Това са техники от енергийната психология, които комбинират западното разбиране за това, кои сме ние, как функционира нашето съзнание, мислите, чувствата, емоциите, с източното разбиране за това, че в нас тече енергия, тази фината енергия, наречена Чи, открита от древните китайци в акупунктурата преди 4500 години. И те скомбинират, всъщност това е нещо като психологическа акупунктура. За днес съм избрала една тема, която е много интересна и както се сещате, аз най-често работя с хора с паникатаки, с тревожности. Самата аз съм имала такива проблеми, нали, като един high achiever, нали, тревожността е неразделна част просто от тези хора, които искат да отидат малко по-надалеч и изпитват тревожност. И понеже напоследък се сблъсквам в Фейсбук групите за психология, попадам може би това е най-често обсъжданата тема, нали, за как да се справя с паникатаките. Нали, от години пия лекарства или пробвах какво ли не. Нали, хората казват, пробвах всичко. Психолог, психотерапия, бахови капки, хомеопатия, билки, лене на куршум, разходки, споделяне, медитация. И всичко това е било с временен ефект и се е връщало след това като бумеранг. И в крайна сметка, нали, човека отива и се записва при психиатър и му предписват не едно-две хапчета да пие, нали, антидепресанти. И това е много болезнена тема, много често обсъждана, много търсена. Аз, разбира се, искам да я споделя на база на опита, който аз имам самата, от работата ми, която имам с енергийна психология, чрез която помагам на моите клиенти. И всъщност, нали, понеже знам, че нашата аудитория е предимно женска. Искам да ви кажа, че за съжаление дамите страдат от паникатаки много повече, отколкото мъжете. Така че слушайте внимателно, останете с мен до края. Само да обясня, нали, че ако в случай, че не сте имали паникатаки, в случай, че не познавате хора, които са имали паникатаки и никога, нали, не сте се сблъсквали, то е някакво внезапно връхлитащо чувство, което всъщност завладява цялото ви тяло. Даже започвате да се задушавате, имате чувството, че ще умрете всеки момент, има силно сърцебиене, пулса ви е скочил до 1000 за 0 време и изобщо замайване, гадене, учестено дишане, изпотяване, напрежение в стомаха, в цялото тяло и така нататък. И усещането, че всеки момент ще умрете и нищо не помага. От една страна, първо ви връхлита изневиделица, т.е. както сте си седнали, отпуснали, това се случва, или пък някъде, без да има някаква видима причина. Това е много интересното за паникатаките. Няма видима причина. И аз сега, всъщност, тук в енергийната психология, най-интересното е, че ние търсим първопричината и винаги разглеждаме едно събитие или един проблем, го разглеждаме в контекст на нещо, което се случва. Ако сте гледали една инфографика, която преди 2 дена споделихме на страницата за този модел Biopsychosocial е на английски, аз оттам я знам, нали, от биопсихосоциален модел. Той показва, че ние през цялото време сме свързани и се влияем от тялото, от психиката и от средата, в която сме израсли и в която функционираме. И затова сега, нали, след като ви писах какви са оплакванията и че това най-често се случва, нали, и се пише по форумите и по фейсбук групите, нали, аз съм сигурна, че хората, които са имали такива проблеми и са се сблъскали и са търсили решения, си дават сметка, че хапчетата няма да решат съдържанието или първопричината на това, защо се появяват паническите атаки.
е необходима по-сериозна, по-задълбочена работа, комбинация, нали, с няколко вида терапии. И макар че аз използвам и препоръчвам силно тест, най-вече защото тя става за самопомощ. Техниките за емоционална свобода са разработени точно с тази цел. Човек сам да си помогне и всъщност като видиш, че това нещо работи веднага и въздейства върху тялото ти, това те мотивира да го използваш колкото се може по-често. Идеята беше, че лекарствата само притъпяват симптома, но не го решават. Докато тест помага именно за това да се усвои това, което е било потиснато. И нали, аз тук съм си отбелязала и свалила съм си няколко оплаквания, нали, на хора. Това преди малко, което ви разказах за жената, която опитала какво ли не, нали, билки, хомеопатия, психотерапия, какво ли не, леене на куршум. Тя развива паническите атаки след внезапната смърт на нейния брат, който е бутнат, който загива при автомобилна катастрофа. И тя с години след това се бори с паникатаките. Една друга жена я избрах, защото е много типично описание на човек, който има някакви свръхвисоки изисквания, критерии към себе си, но не към околните. И нали, тя винаги така, тя обяснява така: до сега винаги съм мислила първо за човека от среща, да не ми се обиди, да не го нагрубя, да не си развалим добрите отношения. И, нали, и ако случайно, нали, си изпусне да каже някоя по-груба дума, след това самата тя страда, сама си причинява това страдание. И дори споделя, че всеки човек, който е бил в живота ѝ, но вече си отишъл, тя страда дълбоко за него. Нали, както се сещате, завършваш с... Ако така реагираш на света, очевидно, че завършваш с много негативизъм, натрупан в себе си, който, аз както казвам, то не изчезва, само се натрупва. И нали, следват там присъствието на алкохол или нещо друго, но нали, качеството на живота се разваля. И аз сега ще кажа само няколко митове, които така просто на първо четене съм срещала. И първият, нали, и между прочим, моите клиенти го имат същото това нещо. Първият мит е: аз ще се справя сам без никаква помощ, нали, правил съм го и преди, аз съм много силен човек и съм се справил, нали, и сега ще мога да се справя. Значи, паникатаките възникват, когато ние имаме силно обострено чувство на изолация. И то е когато ние сме сами или точно в този момент се чувстваме по-изолирани поради нещо, което се случва в нашата среда, в нашите отношения. И това решение да се справим сами, всъщност само по-силно отдалечаване, то прави преживяването на паникатак още по-тежко. И след малко, нали, ще разкажа такъв случай, който е свързан точно с нали, клиентка, която по същия начин, аз винаги съм се справила сама, но сега усетих, нали, че не мога, нали, че това е по-силно от мен. Втория мит е: паникатаките са аз имам някакво заболяване на тялото. И даже не се забелязва, че това е паникатак. И пак ще разкажа случаи, в които човек отива и се лекува, звъни, нали, през нощта на бърза помощ или ходи и си изследва белите дробове, за да открие какво е чисто физиологичното заболяване, но няма такова. Когато това, че се задъхваме и че трудно дишаме и имаме сърцебиене, нали, то е изключително неприятно. Вижте, в никакъв случай не подценявам паникатаките и истинското преживяване на ужаса. Не ме разбирайте по този начин. Обаче, необходимо е да има малко по-голямо разбиране за това как си влияят психика и тяло. Нали? Те са свързани, не могат да се отделят тяло от психика. Нали? С това говорим за биопсихосоциален модел. И хората ходят, преглеждат се и си мислят, че развиват някаква болест. Но не, това е просто заблуда. И трябва деликатно да им се намекне, че всъщност няма болест на физическото тяло. И слава Богу! И слава Богу! Защото стигнали до физическото тяло, вече е късно. Мит номер 3. Аз сега ще използвам силата на ума.
ще мисля позитивно, ще променя негативните си убеждения, ще правя позитивни утвърждения до откат, нали? И с това аз ще надвия моето тяло, нали? Ще изляза от паникатаките. Паникатаките това е мит, защото се преживяват едновременно и в ума, и в тялото, т.е. те са преживявани и на тялото. Трябва да сте много силни медитатори, за да успеете да релаксирате така ума точно по време на паническата атака. Докато обратното, тест много добре балансира и помага да се намалят точно тези психосоматични симптоми, които са толкова направо ви удавяват по време на една паникатака. Сърцебиенето, задъхването. Помагала съм просто на чисто физиологическо ниво, след като съм научила хората, моите клиенти на тест. На следващия сеанс ние правим нещо друго. Те ми казват, аз дишам вече, аз се чувствам по различен начин, аз съм добре. Нали? Да видим сега, нали? Аз тогава казвам, да видим сега откъде проистича това, нали? Къде са по-дълбоките корени. И така. Има и един четвърти мит. Паникатаките са наследствени. Нали, може би е наследствено. Това е мит. Може би е наследствено това, което ние наблюдаваме и възприемаме от нашето семейство, като поведение, като реакции. И то след това става нашето. И ние след това при сходни ситуации в нашето семейство или в нашата среда реагираме по същия начин. И така, стигаме до интересния въпрос, нали? Как целта ми е да ви покажа определени видове ситуации и вие да си помислите, дали това нещо го имам и аз, ако страдате от паникатаки. Да си погледнете, просто да си направите една инвентаризация и да видите, дали това не се отнася за мен. И ако се сетите, нали, има голям шанс вие просто с тест да се освободите от паникатаки и тревожност. Защото, нали, е супер, изключително ефективни са. И те си пренареждане на матрицата. И както ви казах, ние го разглеждаме в определен контекст и търсим първоизточника, търсим първопричината. Започвате от настоящето. Вглеждате се, първото нещо, погледнете настоящето си. Има ли в живота ви сериозна първопромяна, която в момента, нали, може би дълго време би се е налагало да се справите с нея и сте карали на мускули. Значи, какво може да бъде промяната? И тази промяна, вие имате някакви нереалистични очаквания, че ще можете да се справите и че едва ли не, това е най-естественото нещо. Така. Повече отговорности сте поели, отколкото човешки може да поемете. Имате някакви много високи очаквания, че може да се справите, нали? Особено хай-ачивърите са първите там. След това помислете си, дали в семейството ви сега в момента, може би вашия партньор или вие самите имате някакви проблеми в работата. Може да си губите работата. Може децата в момента да имат проблеми и вие, нали, и да се комбинират с това, че вие имате проблеми в работата. Може в същото време да имате възрастни родители, които също трябва да тичате да обгрижате и трябва да, нали, на няколко стана да тъчете едновременно. Така че помислете дали няма прекалено много изисквания точно сега в настоящето. И, нали, това кара тялото ви, нали, просто като една тенджера под налягане, да изпищи и да каже, аз бях до тук, нали, ако обичаш. Второто нещо, което да разгледате. Помислете за вероятни причини в миналото. Тоест, това означава разни случки, които вие може да сте минали през тях и да мислите, че сте се справили с тях. Това е много често. И аз даже съм си разпечатала, за да ви разкажа какви могат да бъдат тези случки, защото те влизат в една скала, разработена от учени, казват се Холмс и Рае, през 70-80-те години на миналия век. Те са направили изследване върху повече от 5000 души, като искали да проверят дали преживяването на тежки житейски ситуации има връзка с болестта, която те са развили в последствие. И сериозно е било проучването и те са задали такива въпроси, нали, описали се тези житейски ситуации и са поставили балове. На първо място е смърт на партньора или на съпругата.
след това са развод, след това са семейна раздяла, след това е пребиваване в затвора. Вчера гледах един много хубав тук шотландски сериал, в който някой е несправедливо обвинен и го арестуват. Имате ли? А в същото време той се грижи, преди да речем месец-два е загубил майка си, а баща му страда от деменция и тък му го е прибрал, за да го гледа той у дома. И го арестуват несправедливо. Представете ли си какъв стрес е това нещо? Или пък травма или заболяване, катастрофа, или терминално заболяване. Аз тук мога да ви чета, нали, но вие може да си направите проучване, за да видите и да си отговорите на тази скала на Холмс и Рае. Да видите колко стрес вие сте преживяли. И ако в последните години е имало много такива случки, има много голяма вероятност вие да развиете сериозна болест. Това е интересното на това проучване. Аз ще ви разкажа няколко мои случаи с панически атаки, които са в резултат на травма, на атака върху човека. В смисъл, първото е опит за изнасилване и човека е минал през него, то се е случило преди време и той счита, че всичко е наред. Имам няколко такива. Нали, аз естествено работя с дамски контингент. Имам и други. Има и, примерно, една моя клиентка беше развила панически атаки след тежко раждане. Тя не можеше да остава сама. Да, виждам, че връзката прекъсва. Съжалявам, може вашата връзка да прекъсва. Моята се надявам, моя интернет е силен. И така. Значи, случвала ли се някаква травма във вашия живот преди, за която вие мислите, че сте я преодоляли? Дали ще бъде тежка операция, дали ще бъде някаква травма сексуална или опит за изнасилване или катастрофа? И помислете дали след това не са възникнали вашите панически атаки. Има една трета възможност, която изисква по-сериозна работа. Да обърнете внимание на вътрешния си диалог и да забележите дали вие не сте свръхкритични към себе си. Дали имате силен вътрешен критик, както аз му казвам, и вие трябва... Аз съм говорила много за вътрешния критик. Имаме такова видео, затова сега няма да се повтарям за него. Но само да обясня, че някой път ние се придържаме към една идеалистична представа за нашето поведение, за това как трябва да бъде устроен света, или просто поставяме много високи изисквания, нали, така наречения перфекционизъм, нали, които се отнасят към нас. И само да знаете, че това не е пожелание, а се е случило още някъде в детството, когато вие избирате този начин на поведение в резултат на или на наблюдаване на моделите на поведение във вашето семейство. Примерно, след малко и на това ще обърна внимание. Но е възможно това да е поведение, което ви държи в безопасност. И всъщност вие да считате, да изтласквате като сянка части от себе си, които считате, че нали, не са приемливи за света. Само и само за да се впишете. А е възможно да имате, искрено да искате да бъдете доброто дете, защото така са ви възпитавали в миналото. Или сте имали някакъв благ родител или прародител и вие стремите се искрено да бъдете като него. Аз съм имала такива клиенти, които така са много мили и благи хора, между впрочем. И те казват, но моята баба, тя умееше с всякакви трудни и житейски ситуации, винаги намираше какво да каже, винаги без да се конфронтира, винаги утешаваше нали, и двете страни в семейството. И нали, има един такъв идеал, който ние се стремим да моделираме. С други думи, това е четвъртото нещо, какво сте наблюдавали вие като дете и особено ако сте жена, какво сте наблюдавали от майка си. Дали, спомнете си, как се отнасяла вашата майка, дали безропотно е приемала критики от съпруг, свекър, свекърва или други авторитарни такива личности в семейството.
Защото много е вероятно, ако това сте го наблюдавали, да минете или вие да сте като нея, или да сте точно обратното на нея. Но по-вероятно е и вие да бъдете тихи, кротки и вие да сте на последно място, което, разбира се, става с цената на саможертви. И вие, както наскоро една моя клиентка ми каза, аз не съществувам. Значи тук работим в една по-дълбока и по-цялостна промяна на вътрешната парадигма, на това кой съм аз. Нали, тук се изисква малко повече. Повече работа и тук, нали, терапевти, всякакъв вид терапевти, себеразвитие, себепознание много помагат. И макар аз да рекламирам и да пропагандирам енергийната психология, истината е, че тя много добре се комбинира и с други модалности. Лично аз препоръчвам силно хомеопатията. Ние имаме приятели, които са се включили, приятели, много добри хомеопати, които даже успяват да комбинират и двете, както е доктор Атанас Гълъбов. Комбинират хомеопатия с енергийна психология и имат прекрасни резултати. Но вие можете да си решите бахови капки или може да решите някакъв физически спорт. Има различни някакво дишане, дихателни практики. Има различни подходи. Вие трябва да изберете и да потърсите вашия. И сега да обърна това изключително често, тази причина за паническите атаки ми се случвала много често в моите клиенти. Те са преживяли големи загуби на близки хора. И то просто като поредица, като черна серия за много кратко време. И те са с усещането, че са преживели тези загуби, т.е. нали, тогава са тъгували, плакали се, нали, вече нещото е минало и те считат, че нещата са овладени, оталожили се, без да си дават сметка колко самотни и изолирани се чувстват те след загубата на тези важни хора в техния живот. Примера е, нали, имах клиентка, която страдаше след загуба на баба си, която обаче беше в комбинация с стрес в работата, с забежки на съпруга и с критични забележки от нейна колежка. И нали, една по-нежна натура, с по-високи изисквания, по-драматично преживява такива неща. Или имах друга клиентка, която... Аз имала всъщност няколко клиентки, които имаха просто серии от загуби родител беше единия, задължително. Родител, след това някой друг близък, който ти е като брат или брат. След това някой друг близък приятел или... Така че помислете си, дали вашите паникатаки не са се развили след някаква загуба на близък човек. И сега, понеже тук е женска аудиторията, кажете ми, отбележете се, има ли тук жени, които са много тревожни за техните деца? Изпитвате ли паника за вашите деца? Напишете ми Просто отбележете се. Да. Това ми е достатъчно. Имала съм клиентки, които изпитват някаква необяснима тревожност и паника за техните деца. Някои от тях съзнават, че нали, тя е нерационална, ирационален е този страх, че няма никаква основателна причина. Други рационализират паниката си, намират всякакви основания. Да, той ще бъде сам. Примерно синът ми, остава сам. Ще му бъде много трудно. Или той се занимава с екстремни спортове. Изобщо има много рационални обяснения. Жени, майки, вие проектирате вашите собствени страхове върху децата си. Така функционира психиката, така функционира нашата сянка, нашата психологическа сянка. И ако искате нали, да не бъдете тази контролираща майка, която изпада в паника при всяко отделяне от детето, което нали, не го държи и не може да го държи нали, на телефона на контрол. Най-добрият начин да бъдете добри майки
и вашите деца да бъдат щастливи след това като вие работите върху себе си. Когато вие работите върху вашата тревожност, върху вашите паникатаки, върху вашите загуби. Аз знам, че жените, особено в активна възраст, когато едновременно се грижат за своето семейство и за техните родители или родителите на съпруга, поемат много големи товари, които са над човешките възможности. И понеже такова е възпитанието, че една майка, съпруга винаги поставя себе си на последно място и първо обгрижва семейството, в тези моменти на вас са ви необходими всичките ви заложби, всичките ви тъмни сенчести страни, за да можете да оцелеете от това, да минете през този период. И паникатаката е голяма възможност за вас, вие да развиете себе си, вашата емоционална интелигентност, да разберете какво ви натиска бутоните, какво ви дава сила и какво ви я вспихва. Имах една клиентка, която беше просто непрекъснато държеше своята дъщеря, която беше вече голяма, на телефона, само защото беше преживяла групово изнасилване, за което имаше амнезия, но знаеше какво се е случило. Помислете си, ако имате травми, ако сте преживели нещо страшно и усещате, че вашата тревожност се е повишила след това преживяване, работете, намерете начини. Тези пренареждане на матрицата са нежни техники, които помагат това нещо да стане с лекота и не с години терапия, но иначе по принцип една терапия изисква повече време, особено колкото по-дълго време тя е била отлагана. И още една седмо нещо, както споменах, то просто е друга гледна точка на това, на което аз наричам контекст. Или на това, понеже не всички хора могат да разберат какво е психологическото значение на контекста, но ако ви кажа, стреса ми се натрупва от работата, от семейството, от родителите, ако ви го кажа така, или с времето това, което ми се е случило, ми се е натрупало и сега, аз може нещо някой ми каже в работата и аз вече съм изпушил, или аз вече усещам как или може да се разрева. Ето това означава контекста. Обърнете внимание каква е вашата среда. Сега в момента. Дали това е високо конкурентна среда, в която няма на кой да се доверите, в която всеки за себе си, и имате чувството, че корпоративната среда е такава, че трябва да си пасите гърба и да създавате там партньорства, alliances, това управление срещу това управление, то просто са известни тези неща. Всеки си ги има своите съпорени сериали. Ако вие имате такава среда и вие очаквате, че в нея ще се чувствате с извисени емоции, това означава вие да очаквате да водите, да газите във вода и да сте сухи. Ето това е. И за това помислете как да работите върху себе си, какви житейски промени може да ви се наложи да направите. Аз работя с много обгрижващи хора, с такива, които те се грижат за член от семейството с някакво тежко заболяване, с дете с специални нужди. И знам колко сериозни са тези изпитания за цялото семейство и как те изискват големи саможертви. Просто големи промени, които много трудно се преглъщат, ако няма подходяща среда. И за съжаление в България няма, докато аз в Великобритания виждам колко много обществото оценява тази грижа, тази вътрешна грижа в семейството и подкрепя чрез различни благотворителни организации такива хора. И дори има това нещо се признава в правителствата, говори се за това. И така, сега понеже виждам, че Атанас Гълъбов е тук, това е доктор Гълъбов, аз съм говорила много за него, преди съм споменавала. Добър вечер на всички, които са се присъединили. Да,
Той споменава, че паническото разстройство напоследък става все по-често, особено в пандемията. Ами, всъщност, пандемията е точно това. Това е част от средата. Ако от всякъде, ако сте изолирани, ако ви се е наложило дълго време да стоите изолирани, да работите от вкъщи, имам и такива клиенти, те първо са се преместили от друг град, после идва пандемията и те работят от вкъщи. Заради ограниченията, техните социални контакти съвсем залиняват. От медиите, от средствата за масова информация се лее на един негативизъм, едни страхове, и то дълго време. Първо има изолация, второ има страх. И двете, просто само увеличават едното и другото. И няма защо да се изненадате после, че се увеличава, развали се на душевното здраве на хората, болестите ги хващат по-лесно. Да, защото всъщност страха подрива нашия имунитет. Много благодаря за това напомняне, за това включване. Ако имате някакви въпроси, напишете ми във форума. Препоръчвам ви да направите тест част от живота си, защото той работи. И ако има тук хора, които използват тест и имат резултати, да ми напишат, тест работи. Ако имате някакви други въпроси, пишете ми, аз гледам да отговарям. Също направете този тест на Холмс и Рае, за да видите какъв е стреса, какво сте преживяли и колко той ви се е натрупал, как това нещо ще ви се отрази. Много ви благодаря за днес и до следващия четвъртък. До скоро. Поздрави от мен, от Единбург. Чао!